Това е Urban TV, най-новото предаване за българска хип-хоп музика в телевизионния ефир. Булет ни е на гости тук в студиото. Я, братле, как е? Радвам се да те видя за кой ли път по улиците и в това студио. А така, така. Булет днеска е по един, така, по специална моя молба е на гости в студиото, защото искам да си поговорим за българската хип-хоп история. Както знаете, Булет е много сериозна част от историята на българския хип-хоп. Започнал преди повече от 20 години. Всъщност, твоето начало беше някъде около 95-та година. Ти започна с брейк денс началото, с брейк танци. Ами, значи моето лично начало мога да се кажа, че и преди това, защото примерно аз познавам хората, които са по същото време, когато Станчо беше направил тяхната група Динамик, те имаше от моя клас момчета, които се занимаваха и също имаха група на времето и покрай тях още тогава почна да ми харесва тази култура. Но тогава беше по-скоро хип-хоп танц, нещо като, нали, стъпки горе. А горе преди 20 години наистина направих грешката да се захласна по брейкденса. Защо грешка? Защото това е нещо, което супер много ти взима. Супер много ти взима, ти му даваш супер много, а накрая оставаш с дето се вика и прешива глава от въртене на глава. И освен това оставаш тъпо парче и така няколко записа. Всъщност, кога от брейкденса мина към хип-хопа вече да рапираш? О, аз може да се каже, че паралелно, ти знаеш, горе-долу с тогава покрай тия танци и твоите турнета бяхме на танцори на групата на Флейвъра. Как се каже тя тогава? X-Defect. X-Defect. И горе-долу тогава покрай него така се зароди в главата ми, че мога да запиша някоя рима. И може би от 15-тина години, че първото сериозно влизане в студио си беше Гето ме ме заведе в тяхното студио. И така, записах една песен първа, която... Само да кажем първо за хората, ти първо започна да работиш с Флейвъра и след това вече стана част от Гето Продъкшнс. Не точно. Значи с Флейвъра правихме, общо взето в на неговото место, така си правихме като фристайли, напушвахме се заедно, идваше хазарта, крадеше рими, такъв мазно се промъкваше с едно бележнище, чик-чик-чик-чик-чик, нали, знаете, тая легенда всички, а знаете, аз мога да я потвърда от първо лице, мазния хазарт, който не протегна 20 години ръка на нито един в хип-хопа. И който като те види на улицата се прави, че не те познава, примерно. Или бързо скатава, разбираш, да не му кажеш нещо нелицеприятно. Идваше там, пушеше от моята марка, нали се сещаш. Но тогава не записахме с Флейвъра почти нищо. Доста по-късно вече аз го привлеках, като имах собствени възможности. Нали, техника Алабала, записахме цял един микстейп. С него сме работили доста. И след като работихме с него, аз си направих собствен лейбъл с мои приятели, с техника. Мъчихме се известно време. През това време аз отдавна вече се познах с Гето Мен. Той така идваше, помагаше ни със смесване с това нова. Вика, защо не дойдеш в моята група? Викам, ми що, верно, това е супер идея, приятели сме, горе-долу. Верно, аз тогава правих Dirty South, те правих Old School, ама си викам, ще усъвремениме саунда, ще се получи добре, ще дръпнеме, тогава имаше изгледи да пробиеш в бизнес още, с продажби с такова, но после се оказа, че не може да стане това. Идеята ми беше просто да помогне на моите хора, но не се развиха така нещата. Да, в кой момент ти реши да напуснеш Гето Продъкшнс и вече да си поемеш по твоя път? Значи, какво ти кажа, след като записахме нашия албум, живота много, знаеш, от една възраст нататък става много кур... И ти не мога да разчиташ на някакви случайни доходи от тук, от там. Аз спрях да се занимавам с ония неща, нали, които преди това ме бяха изхранвали дълги години, защото исках вече някакси да спра с глупостите. Имах си... Нема стабилност.
Не, нестабилност, колкото, как ти кажа, в уния среди, като седиш просто застояваш, виж, ти изкарваш пари, обаче си абсолютен аутсайдер, просто живота ти не е живот, човек. И тогава точно някакъв катарзис преживях и реших да спръс тия неща. Нямах пари, трябваше да се погрижа за себе си. От към музиката нищо розово, нищо хубаво не се виждаше на близкия хоризонт. Просто трябваше да се погрижа за себе си. Стиснахме си ръцете. Те имаха и гетото имаше и вече по-други идеи, нали, с цел да продължи да се бори, да пробие. Аз мислих, видях, че няма да се получи. Джуниор замина за щатите. И така, смисъл, така се получи, да. Как виждаш нещата, съвременния хип-хоп, който се случва, защото в момента вече може да кажем, че има трета хип-хоп вълна, с нещата, които се случваха тогава, когато в общини български хип-хоп беше сравнително млад, сравнително стартираше, сравнително още се опипваше почвата малко или много. Как ги виждаш нещата от преди и сега? Първо, със сигурност това, което се случва в момента, не се нарича хип-хоп, а е рап, нали, някакъв рап, някакво такова смисъл. Хип-хопа е по-олдскул понятие, което включва разни елементи и така нататък. Това в момента не мога да се нарече по никакъв начин така, защото нито ги има тия елементи, нито нищо. А да го сравна, малко е криво такова, защото, нали, знаеш, the good old days, тайниската форма на разговора, когато си спомнеш старите времена. Затова имам малко съмнение, че ние, понеже сме устаряли и, нали, само нашето старото си харесваме, новото го, мани, от тая гадно, може би не го чуваме, от да знам, па сега ти помниш, като бехме малки, старите също разправяха за нашата музика, не я разбираха. Много е субективно цялото това нещо. Обаче, ако погледнем чисто така фактите, не виждам някакви особени мелодии да се случват, които да са хитови, зарибяващи. Не виждам някакъв смисъл особен да се вкарва. Не виждам послания, не виждам основни елементи, чисто музикални, разбираш, като за хит, нали, нещо да те грабне. Тук там е нещо, ама това по десетобалната градация е някакви тройки, четворки, такива слаби работи, в сравнение с това, което преди, нали, като те отнесе един хит дори на български изпълнители, излизаха неща, дето просто завладяха цялата държава. Сега скачили, не е така. Това го казвам чисто от продуцентска гледна точка и като слушател. Може и да не съм прав, може и да не ги разбирам. Може би хората обичат по-разредена боза, така да има водица в бозата, нали, в винцето да има шлепс, такова, нали, някаква ефтина ракия, да е. Това вкусовете много са се скапали, такова, някакво. Бали, като не знам. Тоест, според тебе хип-хоп е такъв, защото вкусовете са, рапа е такъв, защото вкусовете са такива вече. Да, бе, ментето вече много се обича, развиеш, ти виждаш и хората отиват в магазина и търсят ефтиното, и в музиката също търси се нещо по-лесно, смилаемо, по-ефтинко. Свикнаха ги хората да слушат гадна музика, защото те слушат с очите си по-скоро, не знам, не съм много, българският фен не е много музикален, да си признаем. Не е много музикален, защото извинявай, да слушаш това, което се случва в щатите, примерно парчета, малко по-стари, има и по-нови, и които са хитови, на всеки му харесват и не мога да отречеш качеството им, и следващия момент да дойдеш тук да си пуснеш някакъв мамуляк, бате, да ти шмуга, бате, да ти фъфли някакви селски думи, батка. Не знам, аз, това за мен са някакви несъпоставими неща. Смисъл, ти си формираш американски вкус и идваш тук и какво купуваш? Салам Петрохан, преседял от 17 месеца. Не знам, аз се тързая с тия въпроси, ама нямам отговор. Знам ли, някакво падение жестоко има, ама това е, мой да не съм прав. Според мен твой отговор е музиката, която си я правиш, издаваш си на дискове, който и оцени, я купува, и това е някакъв отговор. Ами да, аз така ниша съм съзрял. Знам, че има търсене някакво. Не е преобладаващо. Виждам успешните модели, виждам, че аз не подхождам за този модел на Криско, примерно, или на 100 кила да се правя на маймунка.
маймунка няма се направя, моето момче. Не, като тебе. Маймунка. Това е. Окей, okay, добре. Не се правете на маймуни. Истинския хип-хоп винаги си остане истински и с времето ще се оценява все повече. Важно е да се правят истински неща, които ги чувстваш със сърцето си, а не заради някакви пари или там. Защото парите ще ги вземеш, ще ги похарчиш, музиката ще остане. И парите са добри, ама си има и... Нали, тихо взимай парите, ама въпросът е с коя част от тялото ги взимаш. Окей, това го запомнете като съвет от Булета, директно от студиото на Urban TV. Окей. Okay.